потрошил телевизори, милевизори, всичко. Не се правя на интереса. Народът ме знае. Обичат ме, стот съм. Пич. Този футболен ураган трудно може да бъде овладян. Ето защо в помощ на съдиите се включва и четвърти член на журито. Спортният журналист Петър Бакърджиев. Съгласих се да бъда жури в България Търси талант. По една основна причина беше ми любопитно да видя дали вашия конкурс ще предложи нещо по-интересно и по-зрелищно, отколкото футболните мачове специално в България. Те са доста скучни и надявам се участниците в България Търси талант да бъдат на ниво. Яло тук каже, тук кой е големия, кой е тук, яло тук каже. Дяните е първи в България. Той го измисля това шоу. Почнаваме 77-ма като професионалист. Първи играл на стадиони, на големи мачове, на бекенбал. Той е моят наследник. Той също ще бъде голям. Аз съм почнал. Голям кубевец. Насякъде ще играе всеки един цирк. Аз му давам всичко, аз се отказвам. Подавам. Не, ти ще играеш. Ще играеш заедно. Ще големи думи да се праскам. Какъв съм, що съм бил Гинес, в момента сега какво ще покажа. Това обичам. Добре. Става ли? Стискаме палци и чакаме да видиш какво ще си ни подготвил. Вярвам, че повече от тях това не мога да го направя. Вижте от Пловдив, нали? Не, не съм от Пловдив. Добре, да се. Аз това, което видях днес, ми хареса много повече от това, което видях първия път. Благодаря ви, Килда. Нещо големи думи да се праскам. Какъв съм, що съм бил Гинес, в момента сега какво ще покажа. Това обичам. Добре. Става ли? Стискаме палци и чакаме да видиш какво ще си ни подготвил. Дръжка! Желая ти успех. Сладурче. Приятели, искам да играем след това заедно. Малко хора са били като тебе да бъда с Анджелина Джоя. Така ли беше желая? Ла Гранди. Главата му е велика. Ла Гранди. И Анджелина. Повече от него кой да говоря. Голям симпатяк и изпипан от всякъде. С Анджелина сте се преобличали заедно. Ма казвайте ги тия неща, бе, хора. Те са важни. Повече кой да говоря. След като разбрахме кой клати брака между брат Пит и Анджелина Джоли, е ред да видим как Христо се справи в ролята си на футболен жонглер. Добър вечер на журито, на всички гости, на всички телевизионни зрители. Много се радвам, че съм тук тази вечер. Малко съм разстроен. Защо? Джани ми е прати от много години. Той е първия. И за мен е идол. Ма аз мисля, че вие и двамата, достигайки до тук, е голям успех и за двама ви. Аз го възприемам като нещо много хубаво, което като оценка получавате от нас. Все пак има една моба, ако е удобно, да играем заедно, ако е удобно. Каквото кажете вие, всичко. Явно ще бъде трудно решение и за нас, и за тебе това, което правиш в момента. Обаче шоуто трябва да продължи. Така че, когато си готов, ние сме готови да те видим. Голям си ме. Няма пари като тебе. Ти се разстроя, аз още повече. Изобщо не мога да понеса да видя сълзи в очите на мъж. Защо?
Христо, се разстрои, така че не играш заедно. Христо, спокой се, баста, големият ти казва, баста, край. Стига, излагай за гостото. По-малко сме от космонавтите, ай стегни се. По-малко сме от космонавтите. Защото журито, журито е решило какво ще прави. Христо и Джани, журито вече има решение. Решението на журито е в духа на онази древна мъдрост, която казва, че учителят трябва да се гордее, ако ученикът му го надмине. Тоест, ние решаваме, че ти, Христо, продължаваш на полуфиналите на България търси талант. Каже, Христо печели, желаем успех. Христо спечели, да. Така ли? Okay. Изненадан ли си от решението на журито в крайна сметка? Много съм радостен. А вярваш ли, че ще изберат теб, а не него? До последно. Тъй като доколкото подучихме... Аз вярвах, че ще играем заедно и ще продължим.